По отношение на вчерашното изявление на госпожа Захарова, мога да отбележа, че то напълно се вписва в пропагандната риторика на Руската федерация и в този смисъл не представлява абсолютно никаква изненада в своите послания. Що се отнася до оценката и че решението на Народното събрание на Република България е поредното неприятелско действие срещу Русия, което ще доведе до по-нататъчно охлаждаване и без това плаченото състояние на двустранните отношения, би си искал да припомня, че далеч преди 3 ноември, от когато датира това решение на Народното събрание, България фигурира в списка на неприятелските държави на Русия, а не обратното. Освен това, говорителят на Външно министерство на Руската федерация заявява, че отношенията ни са в най-ниската си фаза, но в същото време със своето изявление допълнително ескалира въпросната ситуация. Двустранните отношения действително са в най-ниската си фаза. По същество, всякакво сътрудничество де-факто е прекратено, но това се дължи на започнат от Русия война, което е в нарушение на устава на ООН, на международното право и застрашава сигурността не само в региона, не само в Европа, но и в целия свят. Република България е суверенна държава, вие знаете, член на Европейския съюз и на НАТО, и всички нейни решения, респективно и тези на законодателния орган, се диктуват единствено от интересите на страната и съюзническите ангажименти. Не считам, че е проява на добър тон да се коментират решенията на парламента ни от представители на чужда държава, било то и Русия. В същото време следва да подчертая експлицитно, че по никакъв начин не мога да приема и ние като държава обвиненията на госпожа Захарова, че София носи пълна отговорност за удължаването и ескалация на конфликта в Украина. Отговорност за тази война има само и единствено Русия. Позицията на Република България по отношение на конфликта в Украина остава в подкрепа на Украина и тя е последователна и много добре известна. Кой е агресора и кой жертва тази война е безспорно. Многократно до сега сме били част от призивите Русия да прекрати непредизвиканата си война, да изтегли войските и въоръжените си извън международно признатите граници на Украина.